Така, здравейте, днес ще ви покажа как да са теглите клипове от VBOX 7. Значи, за начало влизате в Google, в търсачката си и пишете VBOX 7 MP3. Така, тук ви излизат разни сайтове, вие влизате в първия, цъкате го. И сега тук ви дава, тук трябва да сложите линк. Така. Значи сега влизаме в VBOX. Влизате в VBOX. Така. И сега си избираме някой клип, кой да бъде. Добре, примерно този. Така. Ето сега, щом пуснете клипа, идвате тук отгоре, където е линка му. Копирате го. Сега отново се връщате при VBOX MP3. Слагате линка ето тук. И сега, тук е, ако искате да изтеглите самото видео, цялото, с картина и всичко, а това е изтегли песен, е песента от клипа. Значи, цъкате изтегли видео, ако искате песента от клипа, изтегли и песен. И ето, клипа ви са изтегли. Да. Изтегля ви се в някоя папка. Той ви се тегля в която папка сте дали да ви се теглят всички неща, като игри, филми и глупости. Ето. Сега тук зарежда. И ето клипа ви се изтегля с хубаво качество. Котишка врата. И това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Аз бях Бобо 130 и да ви помогна. И да съм ви помогна. Чао.